Здравейте, казвам се Рейна, диетолог съм с дългогодишен опит и съм тук, за да споделя ценна информация за продукта Keto Delight, истински съюзник за отслабване. Затова ви призовавам да продължите да гледате до края на това видео, докато ви разкривам как тази революционна добавка може да ви помогне да постигнете невероятна трансформация, като загубите 1,0-3 кг мазнини само за няколко седмици и всичко това, без да гладувате. Keto Delight е тайната, която мнозина търсят, за да постигнат реални резултати при отслабване. Това е революционна естествена добавка, която се основава на принципите на кетогенната диета, доказан подход за отслабване чрез ограничаване на въглехидратите и увеличаване на консумацията на мазнини. Знаем колко трудно е да започнете да отслабвате, когато сте с наднормено тегло. Огледалото отразява недоволството от нашето тяло, интимността с партньора може да бъде разклатена и самочувствието е разклатено. Ако страдате от излишни телесни мазнини, трудно намирате дрехи, които да ви подхождат и живеете с ниско самочувствие, знайте, че не сте сами в тази борба. Дори след балансирана диета, контролиране на калориите и редовни упражнения, често е трудно да се постигнат желаните резултати. Не вини себе си. Вашият метаболизъм може да работи срещу вас и точно тогава имате нужда от малко допълнителна помощ. Ето защо препоръчвам Keto Delight на моите пациенти, които искат да ускорят процеса на отслабване по безопасен начин, без да излагат здравето си на риск или да страдат от нежелани странични ефекти. Keto Delight предлага перфектна комбинация от предимства за ускоряване на вашето пътуване до загуба на тегло. Той ускорява изгарянето на мазнините, без да компрометира вашата мускулна маса, намалява пристъпите на глад и желанието за нездравословна храна и дори подобрява външния вид на целулита и стриите. Освен това ви дава енергията, от която се нуждаете, за да се чувствате активни и във форма. Представете си, че сте послаби, партньорът ви се възхищава, чувствате се уверени и най-накрая можете да носите дрехи, които преди не са ви ставали. Но ето едно важно предупреждение, с популярността на Keto Delight на пазара се появиха много фалшификати. Ето защо е важно да правите покупката само чрез официалния уебсайт, единственото надежно място за закупуване на оригиналния продукт. За полезно поставям линка в описанието на това видео. Възползвайте се от тази изключителна възможност. Просто попълнете формуляра с вашето име и телефонен номер и представител ще се свърже с вас, за да ви помогне да решите колко да поръчате. Не пропускайте тази уникална възможност. Отговорете незабавно на обаждането и осигурете незабавна обработка на вашата поръчка. Клиентите поръчват с бързи темпове, напълно очаровани от зашеметяващите трансформации, които постигат през първите няколко седмици. Мълвата се разпространява като горски пожар, най-накрая има безопасно и ефективно решение да се насладите на слабо, здраво тяло, без да се налага да прибягвате до съмнителни стимуланти или странни диетични техники. Но внимание! Времето изтича и запасите летят от рафтовете. Предприемете бързи и решителни действия точно сега, за да осигурите покупката си, преди да е станало твърде късно. Искрено ви благодаря за вниманието до момента. Повярвайте ми, споделената информация ще бъде безценна за вас. Искрено се надявам, че ще изпитате изключително лечение и наистина невероятни резултати с добавката Keto Delight, както безброй хора вече се радват. Не позволявайте на този шанс да се изплъзне. Почувствайте увереността и вълнението, които заобикалят този революционен продукт. Прегърнете тази възможност и преобразете живота си точно сега. Топла прегръдка и до следващия път.